Господин Петричев, 24 часа след като се появи декларацията срещу Тодор Батков, не мислите ли, че до някъде сгрешихте? Не. Ние сме убедени, че този текст беше навременен и правилен. Не сме реагирали привързано, не сме реагирали емоционално. Напротив, декларацията беше обмислена и беше публикувана, така че не смятаме, че сме сгрешили. Ние никога не сме очаквали тя да се приеме така единодушно от всички положително. Напротив, винаги сме били с ясното съзнание, че тази декларация ще предизвика разнопосочни реакции и вие сами се убеждавате, че се случва точно така. Цяла година се опитаха така наречените футболни хора с дълъг опит да ви вкарат в, образно казано, схемата. Единствен Тодор Батков като че ли успя. Не можеш ли този път да останете на собствената позиция, т.е. да запазите дистанция, да продължите да играете футбола, който наистина се харесва? При тази ситуация, която е в момента в българското първенство, при положение, че мачовете не се излъчват и хората нямат реална представа за начина, по който Лудогорец печели мачовете си, аз твърдя дълбоко, че то е абсолютно почтени с футболни средства. Така наречените говорители на анти-Лудогорец кампанията целенасочено, с постоянство, насаждат сред хората мнението, че Лудогорец печели мачовете си с съдийска помощ, което от една страна умалуважава труда на треньорския щаб и на момчетата, които дават всичко от себе си Лудогорец да е на това място в момента, и ние ще направим абсолютно всичко възможно този труд, тези усилия да бъдат защитени, да не бъдат опетнявани. От друга страна, аз съм изключително озадачен от факта, че така наречените грандове и останалите клубове не полагат усилия да установят каква е тази истинска причина, поради която Лудогорец играе добре. Да не би пък в този клуб да се ползва модерна европейска методология и тя да дава резултат. Но пътя на най-лекото съпротивление е най-лесен. Най-лесно е да кажеш, този отбор печели с помощта на съдиите. Нека някой да ми покаже един матч, в който ние сме спечелили с помощта на съдиите. Имаше въпрос към нас, защо срещу Лудогорец до този момент няма свирена нито една дуспа. Ами покажете една ситуация, в която има една спорна ситуация. То просто няма такава спорна ситуация. Какво ние сами да си направим дуспа, за да докажем на критиците, че и срещу нас се свират дуспи. От началото на първенството до този момент няма една ситуация спорна за дуспа. Това са фактите. Наистина, това са фактите. Абсолютно прав сте, че грандовете и изобщо футболните хора не обичат различните, не обичат и тези, които успяват. Винаги България, дали треньор, дали определен отбор, който е тръгнал нагоре, не му е давана възможност или оценката. И затова Лудогорец беше различен. Да речем, логично е и да се защити клуба след всичко, което направи, но имаше персонални оценки за президента на Левски, което може би няма да се приеме добре от феновете на клуба. Старите хора казват, каквото повикало, такова се обадило. Дебело искам да подчертая, че в тази декларация, прословута, Лудогорец не атакува Левски. Напротив, ние показваме едно уважение към този клуб, който е марка в българския футбол и ще продължи да бъде марка. Ние уважаваме отбора на Левски, уважаваме неговите успехи, уважаваме неговата публика, тъй като този отбор в миналото се е доказал. Нашата декларация е отговор на господин Батков за начина, по който той подходи към нас. И трябва да знаят всичките футболни президенти, ръководители и така нататък, че
Лудогорец няма да се остави да бъде мачкан. Няма да се остави да заема това място, което те са му отредили. Едни му отреждат място в нищото, други му отреждат място трето, четвърто, там ще се задоволите. Не, ние сме достатъчно амбицирани, за да си постигаме нашите цели и ще продължаваме напред. Няма да има атака срещу Лудогорец, на която да не бъде отговорен. Миналото първенство наистина имаше много атаки. Отговора на Лудогорец беше най-добрия начин на терена с много победи, купи и титли. След тази декларация не смята ли да вметна, че Лудогорец е може би единственият отбор, който аз изпълням, съм наблюдавал за почти вече толкова години история на Левски, близо 100, да е приветстван след като е победил на Герена, нещо, което почти много малко отбори могат да се похвалят. Не мислите ли, че след всичко това Лудогорец вече няма да бъде толкова симпатичен отбора на провинцията, както се казва? Възможно е да има и такава реакция, не отричам, но е възможно да бъдем отново приветствани. Тъй като, ако си спомняте, тогава ръкоплясканията спрямо Лудогорец не бяха само заради добрата игра, а бяха своеобразна форма на протест на феновете, ако си спомняте добре. Така че много трудно може да се предскаже реакцията на публиката на Левски. Тя е в пълното си право да реагира както иска и да защити своя отбор. Но аз пак казвам, ние спрямо отбора Левски можем да показваме само респект и уважение. И накрая 8 от 8 победи. Казахте преди малко, че шампионската титла не е самоцел и не е задължителна. Докъде ще стигнете? Всеки един отбор и всеки един състезател съвсем нормално е да се бори за призово място. В тази връзка нашата цел продължава да бъде шампионската титла на България. Разликата е там, че при нас не би имало катаклизми, ако тази титла не бъде спечелена. За нас по-важното е друго. Ние да си структурираме правилно клуба, той да се развива дългосрочно като проект и да продължим да играем този футбол, който спечели много привърженици на Лудогорец. Защото в крайна сметка целта на футболната игра, крайната цел на футболната игра е да радва хората. Тя не е създадена за да чешат футболния президент и егото си, а тя е създадена за да радва хората. Това е.